Аз съм Васил Иванов от град Белоградчик и ви представих моето стихотворение. Аз съм най-богатият човек. Мои са тревите на полето. Мои са звездите на небето. Аз съм най-достойният човек. Ябълка засадих, дом направих, 2 деца за радост тук оставих. Аз съм най-щастливият човек. Роня в шепи тежък клас пшеница. Буди ме в глас нежен сутрин птица. Аз съм най-свободният човек. Мога да заплача, да запея, да намирам начин да живея. Много хубаво.